Два бързи анонса. Само да спрем тук, че гледаме и познайте какво гледам. Патрула. Много готино предаване. Патрулът. Съм фен на Патрулът, но ще ви спрем на пауза така. Те два бързи анонса. Първият анонс е, аз няколко пъти съм го казвал, между понеделник и сряда имаме намаление на хостинг и домейн услуги, което значи, че и при нас ги даваме с намаление. Един малък корпоративен сайт излиза с хостинг домейн, с поддръжка за година, с изработка, с дизайн, платена тема на WordPress може би, може и на Joomla, може и на Drupal, 400 евро, което е най-ниската цена за истински сайт, не някакви лаладжи, Ако вече е писан на ръка, и това също го правим, предлагаме и такава услуга, отива с една нула отзад. Първи анонс и втори анонс за лаптопите, когато някой поръча на едрова цена, т.е. Fujitsu 780 за 350 евро се чака. Сега не знам дали заради войната в Иран, Тръмп-мръмп и така нататък, доста взеха да се бавят вече по една-две седмици, 3 седмици доставки на едрова цена. Там се чака, защото някой ми се сърдат, какво стана, върни си ми парите, да, ще се върнат парите, няма проблема, ще изчакаш. Аз не мога да вкарам пари за нещо и после, понеже на някой не му се чака, дай си ми ги веднага. Така че, това е един анонс. Има варианти и да си го купите този лаптоп. Примерно на 500 евро, колкото е в сайта, идва на същия ден, веднага го пращаме. Цена на едро се чака за платен веднага, с реална цена 500 евро се праща веднага. Между другото и там фюрита, мюрита, осмици и така нататък ще направя видеореклама. Така, два анонса. Не се сърдете на мен, не отговарям аз за доставки, дали ще се забави, дали няма да се забави. Лаптоп с такива параметри на такива пари, аз лично бих изчакал. Даже някой, ако ме е гледал по-старите видеа, Fujitsu ползвам в момента работна станция и така. Не ви занимавам с отзиви от клиенти, пишат ми във Viber, които са получили Fujitsu-та или от ZBook-а, чакали са доста време, после са доволни. Като казвам доста време, седмица-две, има някои, които са чакали и месец. И пишат ми, супер лаптопа, топ е лаптопа, родих се и така нататък. Не си го измислям, ето вижте. Бъдете здрави, ако има някои така въпроси допълнително, ако иска да си запази на такава цена по-ефтина, 233 евро за G-Book, ZBook всъщност, G3, ZBook или пък за Fujitsu 300-350 евро, може да се свържи с мен, да ми пише, ще обясна по-подробно, за да няма после кой е разбрал, кой не е разбрал. Той де-факто тук в случая е един точно човек от 50 клиента за последния месец и половина, но пак трябва да има така прозрачни условия.